По отношение на цените на природния газ, действително в рамките на година и половина цената на природния газ намаля до януари тази година с 61%. Това се дължеше на обстоятелството, че цената на суровия петрол и дериватите мазут и газол, които участват в ценообразуващата формула по договора между Булгаргаз и Газпром Експорт, намаляваха на международните пазари. От месец ноември до началото на месец март цената на петрола се повиши значително поради решението на ОПЕК, към което се присъедини Русия и още някои други страни, да се намали производство с цел да се повиши цената. По такъв начин, във формулата, по която се определя цената на природния газ, настъпиха промени, които изискват повишаването на тази цена. Искам да отбележа, че Комисията за енергийно и водно регулиране реално по отношение на природния газ не регулира цената. Получава заявлението и търси съответствие на заявлението с наредбата за регулиране цените на природния газ и с договора между Булгаргаз и Газпром Експорт. И когато това съответствие е на лице, ние нямаме механизъм, с който ние своеволно да започнем да намаляваме тази цена. И имахме една възможност, и тя беше от 1 януари, когато беше поискано повишение на цената с 13,5%, а ние утвърдихме повишение с около 5%. Причината е, че в изминалата календарна 2016 година Булгаргаз натрупа надвзет приход, който ние трябваше да го отчетем като приход, находящ се в дружеството. По тази причина успяхме да намалиме това повишение на около 5%. Благодарение на него, чрез това решение ние всъщност защитихме обществения баланс на интереси, защото българските потребители на природен газ, както битови, така и бизнеса, през най-студените месеци от дълги години на сам януари и февруари нямаше да плащат природен газ с около 13,5% по-висок. На второ място, ние не можехме от 1 януари да направим това преизчисление, защото тогава беше в сила едно решение на съда, с което беше отменена наредба номер 1 за цената на електрическа енергия, която е част от енергията, която произвеждат топлофикациите. И изведнъж ще да се окаже, че топлофикациите трябва да купуват значително по-скъп природен газ, без промяна на цената на изходящата енергия. Когато взимаме решение за промяна на цените, както на природния газ, така и на другите видови енергии, които са при енергоносител природен газ, по време на 3-месечните корекции, които се извършват, ние нямаме друг механизъм, освен да отразяваме промяната на цената. В случая промяната на цената на природния газ в съответно цената на топлинната и на високоефективната електрическа енергия. Едва на 1 юли тогава ние ще излезем с ново ценово решение след регулаторен преглед на всички енергийни дружества. С други думи, ние само ще отразим промяната на цената на природния газ. И тъй като това е значително повишение, това естествено ще повлияе на цената на топлинната, а и на високоефективната електрическа енергия. Но искам да кажа за българските потребители, че всъщност тази цена по отношение на отоплението реално няма да бъде активна, защото решението ще бъде взето през месец април и по такъв начин това е вече извън отоплителния сезон. Имам сериозни надежди, че нещата ще се променят до началото на следващия отоплителен сезон. Първо, защото сигурно ще имаме ясен срок, който ще ни бъде даден за предоговаряне на договорните условия с Газпром и примахване на тези клаузи, които правят зависима цената на природния газ от петролните деривати мазут и газол. И на второ място, защото от 7-8 март насам с около $5 твърдо намаля цената на петрола, както намаля и курса на долара. Но не можеше да бъде отчетно в това решение, защото Булгаргаз дава своето предложение на база на отчетите до 1 март, един месец преди да влезе в сила
тези нови цени. Колеги, приключваме последен въпрос. Какви зададохте? Не можах да чуя, всички говорите едновременно. На водата, закритото заседание, за кога е? Това решава главният секретар. Аз не съм компютър да знам всичките заседания. Какво ще... Моля? Преди 1 юли ще се постанови. Работодателите да дигнат стоките заради повишената цена на газта. Считам, че не. Защото в еднаква степен те трябваше да имат основание да намалят цените, когато ние намалихме цената на природния газ с 61%. 2 пъти повече, отколкото е повишението сега. Тогава обаче имаше ледено мълчание от тяхна страна. И аз питам българските потребители дали те почувстваха, че цената на природния газ намаля с 61%. Стана 1/3 от цената, която имаше само преди 2 години и половина. Когато е нямало основание да се намалят цените на тези стоки, откъде на къде ще има основание да се повишат, когато тази разлика е 2 пъти по-малко, отколкото при намалението на цените. Колеги, благодаря ви. И аз ви благодаря за големия интерес към Комисията за енергийно и водно регулиране и нейния председател.